искам да благодаря на всички, които взеха участие в зоната на Христройков, на всички познати и непознати, от които вземах интервюта, на Младежкия дом град Перник, на Пионерския дом. Чудите се защо говоря така ли, ами трябва да го кажа, няма да крия нищо от вас, слушателите. Радио Екстрим е продадено, преди няколко дни разбрах. След няколко дни на тази часа тръгва ново радио, в което няма да се включва Христо Райков. Радио Фокус очаквайте след няколко дни. Какво мога да кажа в заключение? 2 години и половина работих в това радио. Наистина трудно се разделям с ефирът и с вас, слушателите. Това беше последното ми предаване. Казвам ви го накрая, за да не ви товаря, затова не ви го казвам в началото. Последната песен, с която ще се разделим, е много емблематична. Благодаря ви на вас, слушателите, че 2 години и половина бяхте с мен и 3 години слушахте Радио Екстрим на честота 90.3. Надявам се да се чуем с вас някъде другаде, в някое друго радио или в някоя друга телевизия да се случим. На вас ви желая, слушателите, много късмет, здраве, щастие и, разбира се, много малко проблеми в живота, тъй като всеки има проблеми, но нека вашите проблеми да бъдат малко, не като моите големи. С Богом, от Христо Райков. I find myself in times of trouble. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Sound of music, Mother Mary.